Госпожо Михайлова, заповядайте. Госпожо председател, няма как да не направя тази процедура, тъй като беше дадено лично обяснение, което не беше правомерно. Господин Цонев нямаше защо да взема лично обяснение, защото господин Цонев за пореден път си позволява от парламентарната трибуна да заплашва български граждани, било той народни представители. Но разбира се, за нас от ВЪЗРАЖДАНЕ това не е изненада, защото ние знаем как работи ДПС. Знаем как работи ДПС във всеки един български район. Знаем как вие през ваши кандидати за депутати принуждавате, притискате, мачкате и смазвате българското население. Това е единствената причина тук да има няколко човека повече във вашата парламентарна група. Как има кметове на общини, които взимат работни места, които късят осветлението на хората, спират им тока, спират им достъпа до работа, изкопават дупки по улиците им, спират им сметоизвозването и ги малтретират по всякакъв начин, за да вземете вие тези гласове, защото ако вие не използвате тези репресивни мерки, тук няма да има нито един народен представител от ДПС. Защото българските граждани знаят, че вашата политическа организация не е такава, а е нещо съвсем различно. Нарича се мафия и организация, служеща на една друга държава, не на българската. Господин Цонев, вие не си позволявайте никога повече да заплашвате български граждани, защото малко време остава ВЪЗРАЖДАНЕ да ви покаже как от тук нататък ще се случват нещата за вас.